момента съм в Крайна и пътувам за град Ивано-Франковски. Надявам се да ни завали, ама не съм знай. Оттам пътя за Лвов е около 100-150 км. Ето и видим тук къде. Красиво, а? Но нема как. Край! Да се мислите, трябва да се поддържа силото. Детаги. Може да изкара по-дълъг път. Трябва поддръжка. Ох! В момента се намирам в Полша по пътя за град Краков. Около 180 км имам до град Краков. Днескашния ден ще го изчакам да видя дали ще спре да вали. И тогава мисля да се пробвам да тръгна. През това време ще направя преглед на велосипеда, на багажа и на всичко необходимо. Предполагам, че в град Краков може би ще бъда в вторник или в сряда, в зависимост кога тръгна от тук. От място ми на почивка, което от вчера го ползвам. Това е втория ми ден вече в Полша. Вчера само вали дъжд, което не ме е размотивирало. Продължавам да карам. Въпреки че багажът малко ми мокър, продължавам. Тази година, защото съм посетил световния мир и смятам да не се отказвам до края. Смятам да продължавам по план, както съм го планувал, и да стигна до Брюксел, Шенген, до Лондон. Дано Бог да позволи времето да е по-хубаво и да продължа своята мисия по пътя. Град Rzeszów.
Аушвиц или Освиенцим. Това е комплекс от нацистски концентрационни лагери, разположен в Южна Полша, в близост до град Освиенцим. Комплексът се състои от 3 основни лагера, основани на 20 май 1940 година. В Аушвиц Бикернау са били депортирани повече от 1,3 милиона души от цяла Европа. От тях 1,5 милиона души са били убити, като 1 милион са били евреи. От 1979 година тази област е въведена в списъка за световното културно и природно наследство на човечеството. Там са били газовите камери, които са били разрушени. Най-после град Прага, е близо 1829 км. Днескашният ден е номер 15, 16 ден от Централна България и с днескашния ден поставям край на първия етап от пътуването от България през Украйна, Полша и Република Чехия. От тук продължавам към Германия, Нидерландия, Белгия, Люксембург, към Дюнкерк и Англия. Това е река Елба.
Или в Чехия и казват още Лабе. Река Лабе. В момента вече се намирам в Федерална република Германия. Преди около 15 минути навлязах в Германия. От тук напреде е Република Чехия. Граници, както виждате, вече не съществуват. Преминаваш без да разбереш, че си влязъл в някоя страна. Понякога е там. От тук пътят ми продължава напреде към Дрезден, Берлин. От Берлин по велопът отново към Нидерландия, Амстердам, от Амстердам към Брюксел, Люксембург, Шенген. От Шенген директно към Дюнкерк. След вчерашния ден, който се оплаших много, поради факта, че претърпях инцидент, в който и аз бях участник, оцеляхме по някой чудо с велосипеда ми. Както виждате, той е здрав. Все още. Велопътищата са най-удобното място за предвиждане на велосипеди между Чехия и Германия. От Прага се тръгва по велопът А2, но не е изцяло изграден, защото се минава покрай река Валтава. От Валтава се влива в река Ладе, а като премини границата с Германия става река Елба. Както виждате, преди няколко седмици имаше големи поройни дъждове и ето докъде са стигали дъждовете на река Лабе и Елба. Това е лампата докъде са стигали водите. Както виждате, велопът е удобен, може всеки да преминава с велосипеда си. Днескашния ден Днескашния ден е номер 18 или 21 юли 2013 година. Времето е чудесно за каране. В Полша само днес малко ме преваля дъжд там няколко дена и това бяха по-лоши дни. Надявам се времето да е приятно и удобно за каране.
Здрасти! В пътя. В момента съм в Федерална република Германия и карам по един от велопътищата, който води от Дрезден към Мебелн. Пътят е покрай река Елба. Здравейте! В момента се намирам в град Берлин, който по площа е 892 000 квадратни километра. От изток на запад са простиран 45 км, от север на юг на 38 км. Има изградени 80 км велоалеи по улиците и 50 км по тротуарите. Населението на града към 2010 година е 3 милиона 460 725 жителя. Берлин е бил домакин на летните олимпийски игри през 1936 година. Има 173 музея. Днескашния ден е 25 юли 2013 година. Или 21-я ден, откакто съм тръгнал от град Шумен, България, през Румъния, Украйна, Полша, Чехия, Германия, Берлин. До тук съм изминал общо 2460 км, като от тях около 400 км са само по велоалеи и велопътища. От тук пътя ми продължава към Нидерландия, Белгия, Люксембург и Англия. Ето това е Олимпийския стадион, който е бил изграден през 1936 година. Уважаеми колезачи, в момента ще ви покажа минута-две какво е да караш по велопът
в Федерална република Германия, където има изградена чудесна веломрежа, велопътища, велоалеи и национална програма за изграждане на велосипедна мрежа. Ето го и пътя какво представлява. Отстрани минават колите, отляво, а отдясно е велопътя. И е обозначен задължително със знак. Сега ще потегля и ще покажа нагледно. Скоростта дори малко може да е по-голяма. Около 20-30 км в час с колелото може да се развие по този път. Удобно е, не се безпокои, че ще ударят коли, нито камиони, което е перфектно. Даже не можа да повярвам, че може да има такива пътища около Латвия. Но сега вече съм обиден. Пътувам от град Потсдам, той се намира до Берлин. В момента пътувам до Магдебург. От около близо 60 км само карам по такъв път, което ми доставя голямо удоволствие и по-голяма преднина на движение. Е малко слънчево, топличко. Предполагам, че след около 4-5 дена ще съм в Нидерландия, а в град Амстердам сигурно след около 6-7 дена. Зависи вече от мене. Благодаря, че гледате моите клипове и ще има още клипове, които ще направя по време на моето пътуването, което съм предприел през Северна Европа, през Централна Европа и може би Южна Европа. Сега трябва вече да карам. Още веднъж благодаря, че гледате. Здравейте! В момента вече се намирам в Нидерландия. Отпреди е Федерална република Германия, където в продължение на 8 дена изминах 1018 км. Като пътят ми премина през Елба Роуд Лайн или велопътя, който минава покрай река Елба. Оттам пътят мина до Берлин, където Берлин го разгледах. От Берлин поех към Нидерландия. По време на пътуването преживях много изненади, много премеждия. В някои от градовете, в един от градовете ми помогнах семейство, възрастно семейство ми помогна с 20 евро, което е добре. Дадоха ми ги, защото се възхищаваха от мен и от силите ми. Преди няколко часа, съм сутринта, между 8 и 10 часа бях в град Османбрук, където
трябваше да си ремонтирам велосипеда, защото задната гума след 3000 км се изтърка до конец. И на около 15 км преди град Османбрук претърпях инцидент, при който ми се спука гумата поради износването на външната гума. Но благодарение на сервис в град Османбрук, сервисът се казва Rad Station, човека, т.е. майстора, който е там, ми ремонтира гумата без пари, за което съм много благодарен на човека. От тук, т.е. в момента времето малко е лошичко. Сега пътя ми продължава от тук към град Амстердам. От Амстердам продължавам към, може би към Хага. От Хага към Брюксел, Брюксел, Люксембург, Люксембург, Шенген, Шенген, Дюнкерк. Това е етапа за сега. За Нидерландия искам да кажа, че Нидерландия идва от техния език, което означава Нидерленд или ниска земя. Нидерландците са извоювали повече от земята си от морето, като построили множество диги и изпомпват водата посредством вятърни мелници. Вятърни мелници, да го кажем. Надявам се времето и обстановката да е хубава, да имам още премеждия хубави и след някой друг ден да бъда в Шенген и в Брюксел, където много мечтая да отида, за да видя парламента в Брюксел и да го посетя. На всички начинаещи пътешественици и на тези, които мечтаят да пътуват, препоръчвам да пътуват. Защото всичко можеш да преживееш по пътя. Както от най-хубавото, така и до най-лошото. Както и аз след град Прага преживях най-лошото, като пропаднах от 1,5-2 в пропаст. За мое щастие поне оцелях, както и моя велосипед. Благодарение на моя партньор от магазини Веломания Шумен, Станислав Стоянов, който сгуби велосипеда за моето пътуване, за да може да ме изкара между 10 и 15 хиляди километра. Много му благодаря и се надявам за в бъдеще да ми помага за бъдещи ми пътувания и експедиции. Защото без негова помощ нямаше да миналата година да потегля и тази година. За сега, напред към град Амстердам. Ето как е устроена пътната мрежа в Нидерландия. От двете страни има велоалеи, а в средата е пътя, по който забранява движението на велосипеди. Велоалеите тук в Нидерландия е разрешено движението само на мотори. И за тях е забранено да се движат по платното за движение, където се движат колите. В момента
се движа към града Амстердам, който ми остават около 50-60 км. Олимпийския стадион в град Амстердам. Този път е само за велосипедисти. И направо му очута. Тук се спуснах с ескалатор, по който малко ми беше трудно, но се спуснах. И сега пътувам. Само в движение мога да съм. В момента това е река Лек. Която разделя Амстердам, град Ротердам на две. На южен и на севера. Тунела, през който минах, е свързан от онази кула под реката до тук. До тази станция. Отдолу е доста хладничко и приятно за движение, което е много хубаво. Но пътят ескалаторите са малко трудни, но помагат хората. Има хора, които помагат. От тук продължавам към град Брюксел. Първо, ето указателните табели, по които се ориентирам, се вижда там величината. Навсякъде може да се видят колоедачи, които се движат. Стоям. Реката също е и плавателна, която извежда корабите към открито море, към Северно море и към Атлантика.
Какво представлява този парламентариум въобще? Ясно. And languages. So how exactly does the European Parliament work? Let's take a look behind the scenes. Както виждате, в момента се намирам в Велико херцогство Люксембург. От другата страна е кралство Белгия, където бях в продължение на няколко дена и посещавайки европейският град, столица Брюксел и парламентариума. От тук в продължение на 30-40 км да достигна град Шенген. Малко са километрите, което ме радва, но както забелязвате, и времето не е много подходящо. Но не може да го изберем ни път честно времето, освен да ще изберем пътя. След като минало тук от град Шенген, потеглям към Дюнкерк. Пътят обаче от Арлон до едно от селата в Белгия е твърде просечен. И вчера даже ми се наложи много изключително да вървя, най-вече да вървя, а не да карам. Възнамерявам в град Шенген да развие нашия трибагреник и да покажа, че сме достойни за шенгенското пространство, както са се договорили Белгия и Люксембург и Нидерландия. Надявам се времето да се поправи, но преди да тръгна от град Брюксел, гледах прогнозата и не вещае хубаво време поне до петък, но ще се види. Ето ми го и байка. Все още верният приятел с мене. И до скоро!
Обединено кралство Великобритания и Северна Ирландия. Великобритания възнамерява да премина от Дувър към Лондон, Шотландия и към Търсо. Ако успея, ще мога да отида до Ирландия, ще проси Ирландия. В момента перевода потегля за към Дувър. В момента е 8 часа без 3. До тук, в момента съм в Дюнкерк, Франция. До тук ми бяха 4437 км за 38 дена. Смятам, че ще мога да издържа още километри. Значи приключението ми ще продължи по същия дух, по който дойдох до тук. Малко скъпо ми дойде да се кача на ферибота, но ще продължа, въпреки всичко. Ще пестя доколкото мога средства, защото средства са най-важни. Дувър до Търсо, Шотландия, са ми около 1000 км и 230 км. Вече наистина мога да кажа с Богом, скоро, т.е. на континента Европа. В момента вече потеглям за Дувър, за около 2 часа, доколкото разбрах, че съм там. Ме се издаме в открито море. Ето кои геоисите на
Великая Великобритания. Поминать как же.
Идолата кола. Разположена на Марсово поле в Париж, Франция. Един от най-популярните символи на Париж, Франция. Ейфелата кула е с височина 324 метра, приблизително 81 етаж на сграда. Кулата има 3 нива, достъпни за посетители. Височина под на първи етаж 57,63 метра. Под на втория етаж 115,73 метра. Под на третия етаж 276,13 метра. Общост на антената 324 метра. Теглото на кулата е около 10 000 тона. Построена е по случай изложението през 1889 година. През 1943-1944 година, по време на Втората световна война, нацистска Германия е искала да я разруши. Той е Хитлер. Но не са могли. В момента кулата е в първия етаж, е в ремонт, където се очаква да бъде изградена галерия, доколкото можах да разбера. Да се изкачи с асансьор до най-горното ниво излиза около 15, т.е. 16 евро. Да с стъпалата да се изкачиш до второ ниво, за човека плаща около 6-8 евро. Но тъй като съм пътешественик и нямам голяма възможност, мога да посетя. Че тук се снимам и продължавам към другата посока, която аз не знам къде. Тук съм от вчера от обяд в Париж. Посетих, т.е. разгледах финансовия център на град Париж, Триумфалната арка, Шанс-Елизие, булевар Шанс-Елизие, площад Конкорд, Лувъра с нощи, Монмартър с прочутото кабаре Молен Руж и в един парк преспах. Сега днеска ще видя дали ще остана още или ще продължа към Версай, Кралския дворец. Към Ейфелата кула. Веломаршрута, който виждате, е изграден около каналите на река Мозер. Този път, който тръгнах, е от Тюю, минава покрай река Мозел, през Нювис Майсонс и отива до Нанси. От Нанси се поема към Страсбург. Но не знам дали канала, който е към Страсбург, има велопът по него. Като стига в Нанси, тогава ще разбера. Този път, ето как се казва, Лес
Болчилец мисля, че има музео. Изградени до самия канал, като по-голямата част е асфалтирана и удобно за каране и безопасно. Малко повече заобикаля до град Нанси, но се пътува безопасно. И аз не съм доволен, че обикалям сигурно вече с 30 км, някъде 40, но искам да ми е безопасно, да не мога да даде някой камион или кола. Както виждате, тук виждат много колоездачи. Дори сега пак минават колоездачи. Пътят е добре обозначен, което е идеално. След малко ще ви покажа и самия път в движение. Като същевременно може да се развие по-висока скорост от 20-25 до 30 км в час. Но трябва да се внимава, защото е споделен път с пешеходци. Пътят е интересен по свое естество, защото се минава през гориста местност. Карам от някой ден, гледам само да карам по тези пъти, защото почти пред всеки канал има изграден велопът. Както е в Германия, по самите реки има изградени велопътища, особено по големите реки. По някои от каналите трудно може да се обърка човек, защото аз малко се пообърках преди около час. Обърках пътя, но все пак успях да го намеря отново. Сега отивам към Нанси, може би, и оттам към Страсбург. От Страсбург към Женева и т.е. Швейцария, Лихтенщайн, Австрия, Унгария, Сърбия и от Сърбия в България. Като премина пред София, Искърското дефиле мисля, Севлиево, Велико Търново, Търговище и Шумен. Ето още малко ще ви оставя да погледате. И това е. Благодаря. Здравейте! Ха-ха!
малко лъже времето, но няма как. В момента се намирам на 652 метра на морска височина, след град Дабо. Дабо и Лахолбе. Вчера от километър, т.е. вървя, т.е. около 20 км вече, от вчера насам, за да се изкачил от около 340 метра морска височина на 682 метра морска височина. Тук в момента времето е ужасно, страната е мъгливо, както и препръска леко дъжд. Това е самата кота, където е изградена и телевизионна кула, колкото виждам. От тук продължавам към Страсбург, където мисля, че ми остават около 20 на 30 км. Предполагам, че тук пътя е само спускане до към град. Няма да видим кой град е. До град Оберстейжен. Мисля, че е така. По D224 ще тръгна. Той 224 отива точно към Страсбург. Аз съм тук тъй. Появам към тази точка и оттам към Фрюденек, мисля, че така се казва, по D224 и тук пише Страсбург. Откъдето пък почти вече пети ден пътувам от Париж до Страсбург. Най-лошото, което и най-неприятното, което ме впечатли, че от Париж до тук много обикаляне. Особено ако си с велосипед. Надявам се един ден да изградят веломрежа от Париж до Страсбург, защото Страсбург все пак е мястото и сърцето на Европа. Както и Брюксел. От тук, от Страсбург, пътя ми ще продължи към Женева. Първо мога да мина през Шамони и после да отида към Женева, защото Швейцария не е част от Шенгенското споразумение и ще трябва да показвам паспорт. И за да не влизаме извън два пъти, може да мина първо през Шенген и тогава да мина през Шамони и оттам да вляза в Швейцария, в Женева, от Женева към Вивей, Берн, Лихтенщайн, Австрия и Унгария, Сърбия, София, Шумен. Мисля, че ще го направя, но до сега ще видим. И моите най-добро приятелци, паркирано е там, с вейката. Ето това е Швейцария. В момента втори ден съм в Швейцария и времето е много ужасно. Време на време превалява дъжд, спира, напича и пак вали дъжд. Днескашния ден е 75-я ден, как съм тръгнал от България. И реших да посъкратя маршрута, като мина през кантон Нихател за към Женева. В момента пътувам към Лозана,
имам около 51-2 км. Оттам, от Лозана, пак покрай езерото Женева, ще поема към град Женева и от град Женева се връщам пак към Лозана, към град Вивей, където е живял известния комик Чарли Чаплин до смъртта си. Оттам към град Берн и от Берн Лихтенщайн, Австрия, Унгария, покрай езерото Балатон, че е по-пряко. И оттам към Сърбия. Тъй като гледаше, може да мислиш, че съм на морето, да? Не, да, вън не съм на морето. Вече се намирам на езерото Лозана. Извинявам се. На Женевското езеро. В момента от срещния бряг не се вижда. И което създаде илюзията, че съм на морето. И с тези вълни е нормално. Днескашният ден е абсолютно ужасен и студено и почти цял ден вали дъжд. Преминах през град Лозана, през град Вивей, където е живял известният комик и актьор Чарли Чаплин. Оттам реших да поема към Шамони. Град Женева няма да го посещавам, просто отказвам. От Шамони ще видя на къде ще поема. Мисля да се върна в Швейцария към Лихтенщайн, Австрия и Унгария и Сърбия, но за сега не съм сигурен. От Шамони ще се преценя на къде ще поема. Може през Италия, Австрия, Унгария и Сърбия, може и през Швейцария. Сега ще го видим. Ще почакам още малко да поспре дъжда, ако спре. Ако не спре, ще продължа, защото в момента се намирам на едно място, на обществено място, където не мога да преспа. И ще продължа да се в дъжда. Тук Швейцария е наистина много хубаво време, много хубава е страната. Има много за разглеждане. По една от брошурите, които видях, ми направи впечатление, че Швейцария е силно развита туристическа страна. Също така, отглежда много грозде за вино. Винопроизводството е развито около езерата. Тук е около езерото Лозана. Има много последни лозови масиви по самите скатове на планината. Най-високия връх тук е на морска общината около 2000 метра морска височина. От тук пътят продължава там и не се вижда. Езерото е река Рейн, не Рейн, Ром,
Рона. Оттам пътя продължава все нагоре до към 1500 метра. 1500 метра размах, да колкото видях в картата. И оттам се свърза към град Шамони. Така. Също така, в Кесария има много веломършрути, които обикалят из цялата страна. Те са от две категории. Едната е mountain bike, което също е добре са различни пътищата и са добре обозначени най-важното. Както при нас Българския туристически съюз поддържат по поемите маркировка, така тук и тяхната туристическа организация поддържа тази маркировка. Има и табели, които оказват от град до град колко има. Както планинското полуезие, така и пътните велосипеди имат алеи, пътища и маркировка. Има също така и за ролери маршрути. Те са, мисля, че бях видял с 2 или 3, съм точно сигурен. И не си казва точно из цялата страна. Има и един-два също маршрута за каньонно спускане с лодка, което ми направи голямо впечатление, че всички спортове са добре развити в Швейцария. Изобщо в Европа спорта е добре развит и хората постоянно спортуват. Дори сега, докато валеше, бях много хора, които спортуват, бягат, карат велосипеди. Тук даже и вмуркане. Изобщо в цялата страна, в Швейцария, хората, които ме срещат, се възхищават, като видят байка ми и целия ми багаж, което е на колелото, както и виждате. Сега ще поизчакам още някаква друга минута и ще продължа това следващо населено място. Тук е в града, в който се намира, не мога да го кажа точно с името, да не го объркам, има статуя на известния певец Фреди Меркюри, което ми направи едно хубаво впечатление. Ето, даже забравих да спомена, по цялото Женевско езеро има твърде много защитено видове птици. Прелетни, и езерни птици, мога да кажа, които са от защитените видове. Диви патици, лебеди. Ето тук даже се виждат малко и диви патици, които плуват по лодките. Фотоапаратът ми не е много добър и затова толкова може да се види. Надявам се, информацията, която се предоставя чрез моите видеоклипове, чрез снимките ми, да е полезна за всички, които пътуват из Европа и по маршрутите, които минавам.
Всеки може да свърши с мене, да му предоставя информация, особено за биомаршрути, ако някой планува да пътува на някъде по Европа, защото има биомаршрути, които не са толкова значени в интернет и въобще няма и като информация. Дори няма и биомаршрути на някои места, където е изключително опасно да се движиш успоредно с шофьорите на коли, камиони. Имало са много такива моменти, което ни е много приятно, но трябваше да се придвижам. Който иска да се свържи с мене, като търси вебсайта ми или моите инициали в интернет, Vinslav.tv или на Vinslav.tv.ek и при първа възможност ще се свържа с всеки горе. Също така, ако някой проявява интерес, може да закупи мои произведения, снимки, картички, филма ми, който го правя от клиповите. Всеки е добре дошъл при мене да му предоставя информация за всичко, което съм видял, чул и опознал Европа, а дори и по света. Ден 74. Катеринки от Женевското езеро тръгнах по велопът, мисля, че беше номер 1 и 2 едновременно. В момента реших да почивам такъв от един мост по пътя за към град Шамонис. Разпънах палатката, но най-лошото си първо ми предстоиш. В момента духа вятър скоро се случва 100 км в час и едва се държам палатката. Което е наистина много ужасно. Ще видим тази вечер дали ще мога да поспим. Ако не можем, от сутринта. Палатката е завързана от всякъде, за да не литни с мене заедно. Вятърът е много ужасен, както чувате. Но ще се постарая да оцелея някак тази нощ. Цялото да минем в някой филм. Така се чувствам.
Здравейте! В момента се намирам на морска височина 1527 метра на морска височина. Високо в Алпите на съдовината Форклас. От град Мартигни в Швейцария тръгнах от морска височина 471 метра морска височина. Беше 12 градуса и там направих километър 7900. Тук съм на километър 7916 на велосипеда. Тук температурата е доста ниска, даже в момента е около между 5 и 8 градуса, но може да е по-ниска. От тук пътят продължава към град Шамони, от тук надолу. От град Шамони, може би, ще потегна към Италия, ще видя как ще бъда с времето и с обстановката. От град Мартигни, tot къде вървях пеш, това са 16 км. Тръгнах в 13:10 часа и сега в момента е 17:45. Приблизително 4-5 часа е пътя пеш с аквариум велосипед. Сега мисля, че ще има спускане. С нощния ураганен вятър и дъжд, днеска е по-хубаво времето, но тук е хладничко и студеничко, а и с нощния вятър донеси и много сняг по върховете на планините, на 3000-ниците, на 4000-ниците, дори на 2000-ниците, както виждате, има навсякъде сняг. Отново връх Форклас. Моя най-верен приятел велосипеда ми, с който дойдох тук тъй. И благодарение на приятелите ми от туристическо дружество Младърски конник Шумен, с които нямаше без тяхната финансова помощ, която ми помогнаха, нямаше да мога да стигна до Англия, да премина към Франция, в Франция през Швейцария и пак във Франция да дойда. Пътят не е никак лек. Финансите също, но природата си е природа. Аз много обичам природата, планината и най-вече тишината на планината. Както виждате, наистина се намираме в високите Алпи, в алпийското село, в алпийския град Шамони. От тук пътят ми продължава към Италия. За съжаление, не мога да мина през Нива Монблан, тъй като е забранено за велосипеди. Сега, планът ми е много екстремен.
и сигурно е опасен. Но продължавам към град, към... Сега влизам във Франция, малко ще пообиколя. Сега да видим картата. Сега аз съм. Ето тук. Шамони. Оттам поемаме тук така, просто така. Не, от тук. Така и към Италия. Значи тук те се намира един проход. Проходът се казва Каудио Фил Сент Бернард и е на морска височина 2188 метра. Сигурно и сняг може да очаквам. Пътят е третокласен, доколкото виждам. И влиза в Италия и води към град Торино и към град Милано. Днеска имах изключителната възможност да срещна в град Шамони българи. Единият се казва господин професор Радулов от Софийския университет, с който направихме една изключителна снимка. Радвам се като срещна на българи по пътя си, тъй като мога да се приказвам с някой. Радвам се също така, че мога да видя и този хубав пейзаж. Алпите. Малко ще се повтарям, но благодаря на всички, които ми помагат по пътя. Още от България, като тръгвах, изключителната възможност на господин Станислав Стоянов от магазини Веломания Шумен и собственик също така на мебелна борса Шумен, на клуб Шуменска крепост към туристическо дружество Мадарски конник, на партньорството на Вестник Труд, на всички медии, на приятелите ми от Брюксел, благодаря също. Докато нямаше да мога да пълна сухо и да разгледам град Брюксел. Благодаря на всички знайни и незнайни приятели, които срещнах по пътя, които ми помагаха финансово най-вече. Благодаря и на изключителната възможност за посещението на обсерватория Гънович. Ако някой съм пропуснал, моля да ме извини. Те, с които съм пропуснал, благодаря и на тях.
момента се намирам на първата височина от 1650 метра на морска височина на седловина Лев Саисиев, вече не съм много сигурен. Тук пътя се казва Раудес Гранде Салпес. Мога да минават велосипеди свободно. Имам да изкачвам още около 400-500 метра морска височина до 2180 метра, че беше последната височина, която е близо до границата с Италия. Сега имам майче спускане до 1140 метра на морска височина, доколкото виждам. Град Белфорд се намира на 750 метра морска височина. Ще доста ще сляза. Оттам може да грам да се опис. Ще трябва да се скача до 1605 метра на морска височина пак. Много. До Лакероселент езеро. Това е езеро. Лакроселент. Оттам продължаваме изкачване до Кормет де Роселент. Това е 1067 метра на морска височина. Оттам продължавам с спускане, може би е това. Къде? Може би е спускане. До Бюргес Сент Маурице. Оттам продължавам. От тук продължавам към Италия. Ето го е връх. 4810 е по-нагоре. Монте Бианко. Сега ще направя една дълга почивка около час и половина, да се поадаптирам, да пия един чай, да се провлека и продължавам по пътя си. Както виждате, има и високо алпийско земеделие тук, в Франция. Така и в Швейцария също. Там бях преди няколко часа долу в долината. По-назад е град Белфорд, мисля, че беше. А по-сетне бях някъде там горе. В момента с байка се намираме на 1400 метра на морска височина. Ето го и поинта за велосипедите тук. До Кормет де Роселент ми остават 11 км. Ето го и чета на 1400 метра морска височина. Имам около 600-700 метра да изкачвам още, докато стигна най-голямата морска височина, която съм изкачвал някога с пеша, с велосипед. Това е на 2080 метра или на колко беше, да се взеш там. По-нагоре се намира един язовир. Като стигна, пак ще направя няколко клипа. До тук трябва да вървя някъде около 3 часа. Малко съм задъхан, но е нормално на тази морска височина. Днеска изкачих първо 1560, слязах на 700 метра морска височина. От 700 сега съм пак на 1400. Добре, че на морска височина е с слизане до 700 и пак изкачване, за да мога да се адаптирам и да не стане лошо или нещо по-зле. Тук избират много рекички от тази чашка. Отсреща даже има един много красив водопад, но от тази страна много не се вижда. В момента пада и мъгла по високите места, но се постарая да видя докъде ще мога да стигнат днеска. Ако не мога да стигна до
точка, която искам, утре ще я преодолявам. Тук забелязах, докато вървя по този път, че е развито и високоалпийското земеделие. Отглеждането на крави най-вече. Отглеждането на крави за мляко. Както виждате, има малки села навсякъде, където се отглеждат животни най-вече, защото на тази морска височина не може да се отглеждат култури, а само селскостопански животни. Сега продължавам и след около час сигурно съм до язовира. Вече се изкачих и мога да продължавам надолу на следващия град. Кмет съм на 1968 метра на морска височина. Часът е 8:15. Късничко и трябва вече да слизам, защото тук горе в планината е опасно да стоя. Мъглата, която се спуска над върховете. За съжаление, от тук вече не мога да се види нищо хубаво, но утре се надявам да ви покажа чудесни гледки от масива Монблан. Тази сутрин бях там долу в града. От 8:30 до 9:18 часа. В момента е 14:41, съм близо до седлината. Най-широката седлина, която съм изкачвал по път с велосипед. Кол де Сейн Бернард. Този връх, мисля, че е на височина 2928 метра на морска височина. Пътувам. Може би маршрута ми вчерашния е бил пътя е там долу, но не съм сигурен. Къде се намира града, къде съм аз? Интересно. Днеска времето е чудесно, дори температурата малко е по-висока от вчера и от снощи, когато имаше мъгла. Сега продължавам нагоре. Там е Италия. Часът в момента е 15:55. Най-високото място. Пътя, който изкачвам от
9:30 от Бюргсейн, Маурице, който се намира на 30 км надолу към Франция. Днес съм на Кол де Сейн Бернард. Тук се е намирал манастира Сейн Бернард. Ето, ще има и макети. Точно е, да. И бил манастира. Значи в момента намирам на морска височина 2188 метра. Ако се поставя на морските височини, които скачих през последните 2 дена, съм скачил някъде около 7-8000 метра морска височина. От тук пътя ми продължава към Италия, а после я качи не знам на къде. Du Petit Saint Bernard.